И тъй, ела сега и ще те изпратя при фараон, за да изведеш людите ми, израелните от Египет. This is the part of the story Това е част от историята, that Moses is reluctant to deal with. в която Мойсей е предизвикан да направи нещо. Moses didn't have a problem Мойсей имаше проблем. growing up in Той нямаше Egypt, проблем да израсне в Египет. and he didn't have a problem going to the nice schools in Egypt. Нямаше проблем да учи в най-добрите училища в Египет. But he has a tough time, Но той he had a difficult time имаше проблеми, имаше трудности dealing with the fact да се справи с този факт, that God could use someone like him. че Бог може да използва някой като него. We can see 5 excuses Ние виждаме 5 извинения, Moses uses so that he won't have to leave